Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две наистина мега откачени състезания. Също така ще забележите, че това е част от стрима ми, така че ако някой все още не знае къде стримвам, линк към него ще може да откриете до в описанието. Също така не забравяйте, че с пакта имаме тетрадки и линк към тях също ще може да откриете до в описанието. А сега, приятно гледане! 3, 2, 1! Газ до дупка! И нека видим какво ни предстои. Чакай, парашутняка! Оле, мале, забравих да го включа. Така все пак взех първият чекпоинт. Оле, мале! Някой вече лефна. Хи-хи-хи-хи! Мари, какво стана? Сериозно ли? Как ме спауна, бе? Някой ме бутна. Демит. Добре, де. А, бро, защо се телепортваш толкова брутално? Монстъра лефна. Нашият човек вече се отчая. Преди да сме започнали. Монстъра, съжалявам. Файера умря. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Много хора там примряха. И така, аз излизам на... втората позиция. Супер. Чакайте, че знаете, че самолетите не са ми най-любими. И крадеца е на първо място. То... защо ли се учудвам? Опа. Ето, че най-накрая ще влезем в тунел. Хопала, колко е по-хубаво да си с кола. И хайде отново със самолета. И... уоу. Тук обаче трябва да вляза малко екстремно. Бум. Готови сме. Имаме част от лоурайд. Хопала. Файера тежко откача. Уоу! Е, това състезание си го бива. Защо качеството не е толкова добро, колкото на клиповете? Защото няма как да съм на живо и да съм с това качество. Много е различно, когато... оле-ле. Когато си на живо и когато записваш. Уопс. Така. Ааа, тук е крадеца фелна! Изи пизи, лема сквизи! Така. Парашутчето. Хайде, моята количка, давай. Дай газ. Ехе, то още колко много имаме. Уу! И това състезание си го бива. И ми харесва. Охо. Колата обаче е малко гадна. А, така. Сега пак с джет. Уоу, къде изхвърчах? Знаете ли, че много мразя да карам джетове? Тук за малко да се ударя във ръбчето. И щях да фейл на цялото състезание. Тежък лоурайд! И отново към джет! Уоу! Е, това беше мега откачено. Как само се превъртях. Състезанието е уникално иначе. Много хора се отказаха, защото като гледам, леко го фелнаха. Каз до дупка. И хайде с Т20 отново. Оле-ле, пак ли в тази вода, бе? Преди въздух, сега вода. О! Като гледам, май повече няма да клопваме в нея. Нека видим обаче. 12 чекпоинта. Самолет. О, не. Какви са тези тук, бе? What? Окей, ще ги правя ето така странично. Хоп. Беше по-сейф. И сега отново имаме лоурайд. Дайте малко да се успокоя.
за да си го завърша на първото място. Сега пък защо ме прехвърли към тази кола? Аха, защото трябва да скачам. Окей, справих се чудесно. Имаме 4 чекпоинта, хайде, можем. Олеле, можем ли, не можем ли? Не! Той не успях да се мушна. Защо е толкова тясно? Ще ме настигнат! Не мога да карам самолети! За Бога, защо ми го причини? Игра! Мразиш ли ме? И гледайте сега къде трябва да карам със самолет! Ужас! Какво е това нещо? Олеле мале! Олеле мале! Не, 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 не! Човек, бях на края! Крадеца финишира. Добре де. Ще завърша втори. Чакай, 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 чакай. Ще ти изпреваря прикацането. А така. Стой си зад мен. Финиширах втори. Моя си седна да си почива върху мотора. Ама нищо. С тези секси гащи направо. Уля-ля. Някой схвърча. Това е опасно, защото няма прегради. Ама тези мотори са уникални за състезания. Мерси, че ме изблъска, про. Направо ме размаза. Олеле, аз блъснах някой. Каква скорост само. Има и стънтове, който иска да си ги прави. Айде, буст. Леле, ако се ударим челно. Леле. Как само се разминаваме. Какви са тия платформи, какви са тия чудеса. Харесва ми, че има скорост. Само, че не трябва да има фелове. Дедшот е първи. Втори съм вече. Имаме още една обиколка. Можем ли да грабнем първото място? Ще бъде трудно. Тук можех да изпусна чекпоинт. Ей, къде се ударих, бе? Нещо ме забави. И прото ни дръпна. Буст! Леле! Започваме втората обиколка. Мега бързо състезание. Мега готино. Представяш ли си тук да влезеш в тунела? Това ще ти провали състезанието просто. Чакайте да внимавам. Леле, лоурайд, какво прави аз, бе? Опа, съжалявам. Това не знам как го направих, за Бога. Мотора ми просто залепне за стената.
Мръсна газ! С колко е пред нас? Ала, защо пише, че има двама човека пред мен, когато е само един? Нямам идея какво се случва. Според таблицата трябва да бъда третия, пък то ми пише, че съм втори. Само един е пред мен. Дедшот, да. Не сега се оправи. Опала, близо сме до финиша. Знаете колко готин беше той? Ей, тук преди някъде се ударих. На той е тука завой. Този път няма удряне. А има само мръсна газ. И ето тук някъде е финиша. Точно пред мен. GG! Уху! До тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!